Привет, огнени стрелци! Преди да започнем разклада, искам да ви кажа, че това е нов вид четене в Хроники на душата. За първи път правя месечните прогностични разклади с картите на мадам Ленорман, затова вашата обратна връзка е много важна за мен. В края на септември се върнете към този разклад и ми споделете доколко прогнозата е отговорила на събитията, които реално са се случили при вас и кои послания са се проявили най-силно. Така ще разбера и дали искате да продължа с месечните Ленорман прогнози или да ги правя занапред с друга колода от таро картите. А сега нека видим какво показват картите Ленорман за зодия Стрелец през месец септември. Така, при стрелците септември започва с по-напрегнат фон. Натрупани разговори, тревоги и неяснота достигат до момент, в който нещо вече не може да продължава по същия начин. Това не означава непременно загуба или окончателно прекратяване на конкретна ситуация. Много по-силно се вижда затварянето на изтощителен цикъл, който дълго е държал стрелците в неизвестност. Може да е имало много разговори, обсъждания и опити да се стигне до яснота, но отговорите да са се променяли или да са били противоречиви. През септември идва моментът този модел да бъде прекъснат. Целият месец поставя силен акцент върху емоциите, комуникацията, важните събития и повтарящите се модели. Големият въпрос не е просто какво приключва, а какво ще създадете на освободеното място. Водещата енергия за месеца ще бъде значително по-чувствителна и интуитивна от обикновеното. Решенията няма да се вземат само чрез логиката, ще има силни усещания, емоционални реакции и необходимост да разберете какво действително чувствате, а не само какво би било разумно да направите. Месецът може да донесе и признание, оценка или възможност талантът ви да бъде забелязан. За хората, които се занимават с творческа работа, публична дейност или нещо, чрез което изразяват себе си, това е особено важно, но има и предупреждение. Част от емоционалната ви енергия може да бъде изяждана от тревожност, постоянно анализиране или връщане към един и същи въпрос. Затова през септември трябва да се научите да различавате интуицията от страха и интуицията тихо ви показва нещо. Тревожността ви кара да го премислите по 100 пъти и това ви изтощава. Нека да видим какво остава зад гърба за вас през септември. Започва постепенно освобождаване от изтощение, тревоги и проблеми, които дълго са отнемали енергията ви, малко или много. Това може да са финансови притеснения, дребни конфликти, постоянно премислене или ситуация, която сама по себе си не изглежда огромна, но продължителността и вече ви е изтощила достатъчно. Особено силно се вижда емоционалната умора. Нещо е било преживявано отново и отново. Имало е модел на повторяемост и септември започва да ви извежда от този модел. При част от стрелците това може да бъде и връщане към себе си след период, в който прекалено много енергия е била насочена към друг човек или към чужди проблеми, които вие сте искали да разрешите. За жените стрелци новото през месеца може да бъде именно връщането към собствената идентичност и желания и решения. След период на изтощение започвате отново да си задавате въпроса какво искате вие. Не какво иска партньорът, не какво очаква семейството, не какво би било удобно за останалите, а какво искате вие. При мъжете стрелци може да се появи или да придобие по-съществена роля конкретна жена. Тя може да бъде партньор, ново запознанство, приятелка, колега или друг важен човек за вас, но независимо как се проявява тази енергия, тя носи потребност от по-зряло и спокойно развитие, а не от допълнителен хаос, както е било доскоро. Предстои разговор или информация, която носи по-зряла и спокойна енергия. След период на хаотична комуникация може най-после да бъде проведен разговор, в който целта не е кой ще надделее, а какво действително трябва да бъде решено. При някои стрелци
В този разговор може да участва по-възрастен или авторитетен човек от вас. В личните отношения може да бъде засегната и темата за интимността, близостта или необходимостта връзката да премине на по-зряло ниво, но има една важна подробност. Дори след този разговор не всичко ще бъде разкрито веднага, имайте го това на предвид. Нещо може да остане премълчано или да стане известно малко по-късно напред във времето, затова не приемайте първото изясняване като окончателната картина. Имайте си едно на ум. В любовта и в личните отношения стрелците застават пред избор. За някои това действително може да бъде избор между двама души, но при много повече хора става дума за избор между две посоки в отношенията. Оставате или си тръгвате, продължавате ли по същия начин или променяте връзката и давате ли шанс на новото или продължавате да бъдете емоционално свързани с миналото. За необвързаните може да има повече от една възможност или ново запознанство, но върху този избор се усеща и силно влияние. Може да има човек с много силно присъствие, към когото съществува привързаността, усещане за сигурност или дори зависимост. В някои отношения може да има и контрол или собственическо поведение. Точно затова изборът няма да ви бъде лесен. Възможно е да трябва да решите между това, което е познато и сигурно, и посока, която е нова, но ви дава повече свобода. Не позволявайте някой друг да решава вместо вас. Бъдете предпазливи. В професионалната ви сфера има подкрепа от надежден човек. Това може да бъде колега, партньор или човек, който вече е доказал, че вие може да разчитате на него. Ако търсите работа, възможност може да дойде чрез познанство или препоръка, а ако вече работите, може да се засили партньорство или сътрудничество с човек, който действително е на ваша страна. Въпреки това, професионалната посока може временно да не бъде напълно ясна. Възможно е да трябва да избирате между две възможности или да не разполагате още с цялата необходима информация. Слушайте хората, които са доказали своята лоялност, но не оставяйте друг човек да вземе окончателното решение вместо вас. При финансите септември носи временна неяснота. Може да има колебание на приходи, забавено плащане, неизвестност около определен разход или просто период, в който още не знаете как точно ще се развие материалната ви ситуация. Но това не изглежда като непреодолим финансов проблем. По-скоро картината все още не е напълно изчистена. Има информация, която още не знаете. Точно тази информация може в последствие да промени начина, по който гледате на финансовия въпрос. Затова не бих предприемала голямо финансово решение преди всички подробности да станат ясни. Ситуацията има потенциал да се стабилизира, но постепенно, а не от днес за утре. В социалната ви среда и външните влияния тук се появява загадъчен или все още недостатъчно познат човек. Той може да пази определена информация за себе си или значението му за живота ви да стане ясно постепенно. Възможно е да бъде свързан с образование, документи, специализирана професия или знания, от които имате нужда. В любовен сценарий това може да бъде човек, който не разкрива веднага чувствата и намеренията си, но в професионален аспект това е специалист или преподавател, консултант или някой, който разполага с информация необходима за следващата ви стъпка. Тук има едно много важно предупреждение. Когато не разполагате с информация, другият човек автоматично получава повече власт в ситуацията. Затова през септември знанието е вашата защита. Питайте, проверявайте, не запълвайте липсващите части с собствени предположения. Основното препятствие за месец септември при вас това ще бъде контролът. Той може да идва от силна външна фигура, началник, родител, партньор или човек, който има финансово или друго влияние върху вас. В любовта може да има ревност, собственическо отношение или опит някой да определи какво трябва да направите. В професионален план може да става дума за властен началник или друга авторитетна фигура на работното ви място, но има и друг вариант. Самите вие
Може да се опитвате да контролирате развитието на ситуация, която всъщност изисква повече свобода. Това е особено важно заради избора, който се очертава през месеца. Някой може да се опита да ви насочи към удобната за него посока и бих ви посъветвала да изслушвате съветите, но решението да си бъде ваше, да не позволявате някой друг да взима решението вместо вас. Неочаквано започва да се оформи нещо с потенциал за дългосрочно развитие при вас. Това не е внезапен фойерверк, по-скоро може да се появи възможност, която първоначално изглежда обикновена, но за времето показва, че има здрави основи. В отношенията може да се задълбочат сегашните отношения. В професионална сфера това е проект с перспектива. На лично ниво постепенно се възстановявате след период на емоционално изтощение и тук има много хубав преход. В началото на месеца нещо ви е отнемало енергията, сега започва процес, който ви я връща и не подценявайте бавните промени. Понякога най-важните неща в живота ни идват шумно, а те просто започват да растат постепенно и бавно. Ключовото събитие може първоначално да изглежда малко и случайно, като тип случайна среща, предложение, разговор, идея, неочакван шанс или покана, но точно тук е важно да бъдете будни, защото възможността може да има много кратък прозорец. А още по-интересното е, че това малко начало има потенциал да се развива много по-дълбоко. Следователно не чакайте непременно грандиозен знак. През септември голямата промяна може да започне с малка отворена вратичка и ако я разпознаете на време, тя може да ви отведе много далеч. И септември завършва с необходимостта да бъде видян повтарящ се модел. Някакъв въпрос може отново да бъде поставен на масата, може да има повторен разговор, напрежение, конфликт или ситуация, която сякаш отново се връща. Но този път има разлика. В началото на месеца вие сте били вътре в цикъла, а в края вече можете да го разпознаете и точно това може да бъде моментът, в който вие да си кажете, ето това е нещото, което повече не искам да повтарям. При някои любовни ситуации може да има и силна физическа или сексуална динамика, включително повторно сближаване, но при колективната прогноза по-силните акцент е върху цикличността и необходимостта тя да бъде осъзната. Самото повторение не означава, че трябва отново да изберете същия резултат. Този път можете да реагирате различно. И нека да видим по-дълбоката история на месеца. Когато свържем различните сфери, се оформя много ясна история. Първата голяма тема е, че ще трябва да различите какво действително чувствате вие от това, което някой друг очаква, иска или се опитва да ви внуши. Втората тема е много по-положителна. Тя е, че надежден човек може да има много по-голяма роля през септември, отколкото първоначално вие предполагате. Понякога един човек, който действително стои до нас, е по-ценен от 10 души, които просто дават мнение. Третата линия показва, че след период, в който не знаете как ще се развие определена ситуация, се появява шанс и той може да дойде точно когато вече сте започнали да си мислите, че няма развитие. И последната тема е особено важна. Нещо, което ще бъде премълчано през септември, вероятно няма просто да изчезне, то ще се върне. Затова не търсете фалшив мир чрез избягване на важния разговор. Истинското спокойствие изисква истината да бъде изведена наяве. И сега да видим оракулското послание. На вас ви се падна картата креативност. И посланието към стрелците е, че вашата душа желае да се разгърне, да сътвори красота. Позволете и да блесне и да ви покаже възможностите си. Креативността и артистичността са нещата, които ще ти помогнат да почувстваш свободата на живота. Това послание е изключително свързано с целия разклад. Изходът от напрежението през септември не е просто вземи решение, има още нещо и то е да създадеш нещо различно.
За някои стрелци това ще бъде буквално творчество, тип музика, писане, рисуване, фотография, дизайн, съдържание, артистична дейност или друг начин за себе изразяване. За други креативността ще бъде способността да намерят ново решение на стар проблем. И точно това е необходимото, когато един модел се повтаря. Ако постоянно използвате един и същи подход и всеки път стигате до едно и също място, септември ви казва: опитайте нещо различно. Има повече от един път, има нещо ново, което трябва да научите, има малка възможност, която трябва да забележите. И има нещо, което може да започне съвсем скромно, но постепенно да израсне. Затова септември е месец на емоционално освобождаване чрез избор и създаване на нова посока. Хаотичната комуникация и неизвестността трябва да достигнат своя край. Вие трябва да спрете да губите енергия в постоянно премислене. Защото пред вас застава избор. Някой може да се опита да повлияе на този избор, но след това се появява шанс. Оракулското послание ви показва как да го използвате не чрез повторение на старото, а чрез създаване на нещо различно. Най-силното послание за стрелците през септември е, че този месец няма да поиска от вас просто да приключите нещо, ще поиска да решите какво ще създадете на освободеното място. Защото свободата не е само липсата на старото. Истинската свобода започва, когато отново имате пространство да избирате, да създавате и да бъдете себе си. От тревожността преминете към изразяването, от объркването към избора, от повтарящият се модел към нов подход и от изтощението към възстановяването. От усещането, че животът се върти в кръг, към възможността отново да го сътворявате. Това беше за вас, скъпи стрелци. Ако този разклад резонира с вас, вземете това, което е ваше. Останалото го оставете за други, защото четенето е колективно и не отговаря само за зодия Стрелец, а и за хора, които носят същия асцендент. За личен анализ и индивидуален прочит можете да се свържете с мен чрез лично съобщение. Пожелавам ви вълшебен септември!